Здравейте! Казвам се Кирил и работя тук в Софтуерния университет като технически тренер. Имам удоволствието да ви приветствам в курса ASP.NET Core. В него ще разгледате различни теми като създаване на уеб приложение от нулата, ползвайки технологичната рамка ASP.NET Core MVC, сигурност и интеграция на потребители, създаване на различни уеб архитектури, тестване и деплойване на уеб приложение, както и много други теми. Курсът е подходящ за всички, които имат опит с обектно-ориентираното програмиране, работа с бази от данни, както и основи на уеб програмирането. Лектор ще бъде Николай Костов, Solution архитект в Zenco Delo. Той има множествено награди, като студент на годината в Нов български университет, Microsoft Certified Trainer, както и е бил част от класацията 30 по 30 на списание Forbes. Той има дългогодишен опит както в IT сферата, така и в преподаването. Ако желаете да придобиете опит с една от най-популярните технологични рамки, запишете курсът ASP.NET Core. Очаквам ви!